Приятели, в днешното видео моята сестричка ще ми лакира ногтите и вече е направила това. Така продължаваме. Започваме с този лак. Продължаваме. Чакайте, ще ви снимам, когато сме готови. Продължаваме и направихме два пръста. Просто ми е смешно. Да, бе. Че това тече. Това наистина ми тече по пръста. Приятели, лакът ми тече по пръста. Покажете ми пръста. Добре, давай се същия, че не ми се отварят. Давай. Те просто страх. За третия мандат. Приятели, нокъче ми. Прилича на Барби сякаш с тази ръка. Направи един страхотен пиар на ИТН в последните 2 дни, когато обиколи събота неделя всички телевизии, всички медиа, за да говори за третия мандат. Добре, тази ръка е доста по-добра от тази, която е пълна и течаща. Да. И аз се очудвам наистина, че всички медии не започва ли да засъхва? Прекрасно си отиграха тази роля и добре, смешното се завърна. Хайде, затвори си табак. Още маничко. Питах господин Вигенин миналата седмица, който честно казвам с усмивка. Имам чувство, че това е лепило, което няма край. Вижте ми пръстите, приятели. Добре, последното. Най-сетне това ще приключи. Много е забавно. Тя едва ли не държи златната акция за съставяне на правителство. Приятели, вижте ми пръста. Не, защо? А какъв е? Лакирани пръсти. Имам чувството, че лакът ми всеки момент ще протече. Сапък се така. И така, приятели, ако видеото ми е харесало, дайте палче нагоре и се абонирайте. И дайте палче нагоре с си ногти. Или палче надолу. До следващия път. Не знам как ще си забавя видеото с тези пръсти.